Toi, mon Vicky, pour moi. Non, regarde, tu bouges comme bien. Avec. Quand est-ce que. Don't put on my feet. Ah, ça. On peut mettre deux chansons pour faire. C'est ça au. Pas que je te laisse. Oui, grave, Rusheo. Просто Rusheo, c'est grave, Rusheo. Не по не се преди малко кой играеше още. Е, по ами кой? И ще. Добре. Яката е загази, смисъл. Много малко кръв. Мисля. Кой гори тук? Омък. Зомби. По ами влизаш ли в момента? Да, тякото е. Зарежда на сервера. Е, сега ще бутна, сега ще бутна. Не можеш, не можеш, не можеш. Ай, дай. Давай. Добре. А! Не! Взели ти кръв? Кръв? Ей, аз скочих отгоре, видя ли? Горде със себе си. Я го разбием това. Ох, свана ми с... Чувам... Тръпец. Гърба ми. Ох, какво ми става? Ей, пак съм рушия. И не съм чак толкова малко. Е, е там има такова. Да бе. А стига се. Мерси. Дедли панда. Тука, между другото, Петърчик, всичко имаше само едни пилс. Вик се спална. Откъде по дяволите дойде тоя бумър? Аз се крия в линейката. Уич, не, уич, той е бумър. Хора, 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 уич, уич, точно мене. Защо я стреляш? Чакай, аз ще помогна. Пами, пами ти. Уичата се бори, аз го трепа. Ако някой у мене се присъедините, тук има дефибрилатор или как се казва там това нещо. Мага то никъде се е заврял, просто не е истина. То не, не се е заврял там, то го спална там. Оръжие, yes! На много гадно място. Оръжие, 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 оръжие. Искам, искам братвата, братвата. Аз искам... Ее... Аз се... Де е братвата? Къде беше братвата? Кой за е братвата? О, не знам, кой, кой за е братвата си? Хора, това трябва да продължи се, защото на момент трябва да ме задърва сървъра и... Трябва да слушам играта през 5 минути. Е, защо става така според теб? Нещо, я се знам. Омага, тук аз това го играх, само че без тъпия дъжд. На синглплеер. И беше мега лесно това маса. Плами, ти ще върнеш ли пак? Браво, супер скъпо. Плами? Прави последен опит, смисъл пак слизам с това, като е път не изпали. Окей. Отказвам. Чарджер! Мале, това ми прилича на танк просто. И отдалече. Ау. Това гръмна много жестоко. Ще се зарадвате като видите кой има тук. Опаля. Мали ще я хвърля пай бомб. Хънтър, хънтър. Ах, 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 ах. Ау. Вау, би хънтър само като го удрям. Плами, какво става с играта? Зарежда сървъра. Окей. Супер. Ние сме какво ще пазим. Зомбито от всякъде. Ай, ай. Махни. Руши опадна, не! Нещо заби много жестоко сървъри. Майко! Зад мен чарджер! Гледай го как се парзаля на това. Много смешна ръка има. Гадна. Едната е супер здрава. И то защо? А ти... Ти разбра ли защо? Аз ли? Да. Ма аз си знаех от начало, ма аз си знаех от самото начало. Ааа. О, ес, мяхме. За чарджа, защо едната ръка има... Пак ли повдигнахте темата? Вижте чата. Дидо, виж чата. Да, ви виждам. Yes, благодаря, че гляхте. Не забравяйте да харесате, дайте лайк. И това е чао.